Здравейте, аз съм Даниела Пенева, а вие сте с подкаста Вдъхновение с Даниела. Днес епизодът ни е 9 и в подкаста ще си говорим за успяването, не като клише, а като личен път. Път, който често минава през съмнения, трудности и моменти, в които човек трябва да преоткрие себе си. Моят гост е човек, който не само извървява такъв път, но е създал собствена система за успяване, описана в книга. Зад нея стои лична история, опит и философия за това как човек може да изгради посоката си в живота. Днес ще си говорим както за тази история, така и за много други неща. Здравей, Раду! Радвам се, че си ни на гости. Здравей! Аз казвам се Раду Венков. Роден съм в град Бургас. Какво да ти кажа за себе си? На 40 години съм. Отраснал съм тук в града, като моята история започва още от ранна детска възраст, понеже децата на 80-те и 90-те години знаят, че във времето спорта в България беше доста полезен и доста практикуван сред децата. Аз съм отраснал във време, когато спорта беше нещо задължително. Говорим за между 80-те и 90-те години. 90-те години. Спорта беше нещо задължително. Пред нас идваха в училище, записваха ни на спорт. Така че аз съм почнал да спортувам още от втори клас. Спортувал съм плуване, след това бойни изкуства, доста дълго време. И никога не съм имал проблеми с теглото до един определен момент. Тоест, нещо преживя, нещо се случи. Ожених се. Това обяснява всичко. Но ще стигнем до там, да. Както бях в добра физическа форма, постоянно се поддържах, изведнъж срещнах моята красива съпруга, създадохме семейство, ежедневието почна да става все по-натоварено и по-натоварено, т.е. спорта за мен остана на по-заден план, особено когато тя забременя. Често след това се шегувахме, че и аз съм забременял с нея. Тя качи едни килограми. Които като че ли се прехвърлиха и върху теб, може би, точно. Поне това е моята фантазия. Не знам дали беше свързано с стресова ситуация в момента, но аз получих едно заболяване, мигрена, много остра и до такава степен, че трябваше да премина на сериозна терапия за лечението на тази мигрена. Изпадал съм в състояние, в които е трябвало много силна болка, не можех да ходя на работа, не можех да ставам от леглото. И терапията беше включена с толкова силни лекарства, че тези лекарства се отразиха пряко върху моето физическо състояние. Тоест, получаваш се моменти, в които трябваше или не трябваше, но просто ми спях по цял ден. Постоянно ми се спеше, почнах да качвам килограми. По-уморен, като че ли сте закотвали на едно място, изваждали са те от рутината, която имаш? Да, точно така. В същото време станах родител, баща. Трябваше да работя много, за да се грижа за семейството. Нови отговорности и цялата тази ситуация от 82-3 кг стройна стегната фигура стигнах до 107-8 кг. Вече изглеждах по съвсем различен начин. Какво си казваше, когато се виждаше в огледалото в този момент и как всъщност това ти предначерта пътя нататък? В този момент аз не осъзнах какво се случва. Тоест в този момент за мен това аз го отдавах на това заболяване, на този стрес, които след време отминаха, но аз не осъзнах какво се случва в този момент. И докато това не взе да пречи на личните отношения с моята съпруга, т.е. качих много килограми, почнах да харекам, почнах да ставам непълноценен, почнах да не мога да се грижа за детето си, понеже цялото това нещо ми пречи, цялото това нещо ми отварваше, аз не можех да й помагам вкъщи, единственото, което правих, да ходя на работа и да спя. Това беше моят живот. Това предполагам те е смазвало психически. Това в един момент ме смаза психически, да. И какво се случи след това? След това, когато вече започнах да осъзнавам ситуацията, започнах да правя най-различни диети. Блъсках се с
кето, 90-дневни, зона и не знам всякакви чудеса в интернет, всякакви диети и режими. Истината е, че всички диети работят. За мен абсолютно всички диети работиха, всички диети действаха, но това беше временно. Тоест диетата аз се приемах като нещо, което спазваш диетата, тя ти връща старата форма и спираш диетата и ти се оставаш на тази форма за винаги. Ови, не е така. Йо-ефекта се връщат се килограми в повече и това нещо рефлектираш постоянно, бях в един затворен кръг. Хранене, диетично, здравословно, обратно. В килограмите. Тази въртележка, да. И много изморително. Много изморително, много тежко. Това нещо много ме удреше психически. И както всеки човек преминава през различни етапи от живота си, може да се случи, както и на мен ми се случи, че сменях работа една, втора, трета, докато намеря своето място. Но това, което не подозирах, е, че моят допир с храненето и което осъзнах в последствие с правилното хранене и отношението ми към храната беше заложено в мен в университета, тук в Бургас, в който учил съм в университет професор доктор Асен Златаров, специалност туризъм, която тази специалност туризъм не е специалност, която е директно свързана с храненето. Аз не съм диетолог или нутриционист. Но пък те е доближил. Но ме доближи, понеже естеството, самата специалност беше организация управление на хотели и ресторанти, като беше така разделена в хотелиерство и ресторантьорство. И тази част, която беше свързана с ресторантьорството, толкова беше тясно свързана с храненето. Технология на храната, физиология на храненето, технологично обзавеждане, приготвяне. Да не се свърже човек. Да. И човек, аз съм бил свързан вече с този начин на приготвяне на храна, хранене и така, но не съм го осъзнавал. Не съм го осъзнавал и всичко вървеше добре, нали, с тези диети, с които казвах, качване, сваляне на килограми, да, изтощаване. По едно време зациклих на едни 95 кг и си казах, добре, аз съм напреднал вече в годините, това е моето нормално тегло, аз ще държа тези килограми. Имал си резултат, който сравнително те удовлетворявал за този момент. Не бях добре, но не бях и зле. И какво се случи обаче в последствие? В последствие жена ми забременя втори път. След първата бременност тя успя да се възстанови всички килограми много бързо. Тоест в рамките на няколко месеца тя беше си 53-4-5 кг, след това качи едни килограми и ги възстанови пак долу-горе до същите килограми, като тя е човек, който никога не се ограничава в храненето. На втората бременност вече, след раждането, тя не може да свали излишните килограми. Тоест тези килограми бяха задържани по-дълго от предвиденото време и тя започна да изпитва това, което аз изпитвах преди това. И сякаш борбата в един миг стана обща, станахте двама. Станахме двама, Ти си бил на някакво ниво, което така ти е било поносимо за теб. Да. Си го обяснявал с годините, с това, че вече не си 100 а примерно 95. Но в един миг това, което се случва с съпругата ти, като че ли ви е поставил на една стартова линия и ви е мотивирал. Точно така. Това стана, борбата се оказа обща. И взехме да мислим какво ще правим. Естествено, почнахме да се връщаме във времето и цялата дейност, цялото това нещо, което се случи след това, беше мотивирано от моята съпруга, понеже върнахме се назад. Тя участваше във всички диети с мен. В смисъл такъв. Тя ме подкрепяше. Да, не съм се борил сам, но това не означава, че тя не се чувствала кофти от човека, в който се превърнах. Защото за много кратко време аз станах друг човек. Това наднорменото тегло, борбата с храната, това е състояние, което не влияе само психически, а само физически. Тук много добре мога да те разбера. Това е състояние, което психически много удря мъжа особено. И жената също. Но един мъж, когато почне да се чувства непълноценен за семейството си, е много тежко.
И в следващия момент, когато тя имаше този проблем, ние си говорихме какво можем да направим. Пак диети, пак някакъв вид режим. Не е устойчиво във времето. Не е решение, което може да се задържи, може да ни даде тласък и може това нещо да стане нещо, с което ние да живеем. И решихме тогава да потърсим друго решение. Тя намери треньор по здравословно хранене. Това е първият ни по-сериозен досег до човек, който се занимава професионално с това нещо. Свързахме се с нея, говорихме, обяснение и решихме да опитаме. Съответно, аз като мъж подходих доста скептично към това нещо, понеже как така някой друг аз знам всичко, някой ще ме тренира, някой всичко. ще ме наклетва, точно така. Аз съм, нали, какво ще ме уча, аз съм минал вече през всичко това, знам как стават нещата, но заради моята съпруга казах, аз ще я подкрепям и ще вървим заедно в това нещо. Действали сте като една добре смазана машина, като един екип. Точно така. И започнахме да работим с треньора, но когато човек работи дистанционно, онлайн с някой, той получава обратна връзка. Получава някаква система, но ако инициативата не излиза от него, ако той не е активен, ако той не търси решение, не прави някакви стъпки по тази система, нещата ще се случат или много бавно, или няма да имат желания резултат. Тоест, ние взехме принципа, взехме информация от треньора, водихме постоянна комуникация с него, но почнахме ние сами да изграждаме с неговата система, с нейната система. И с това, което вече имахме като опит, почнахме да изграждаме наша собствена система. Така ли се положиха основите на твоята система РВ или ПБ? Всъщност, кажи какво стои под този символ? Това може да се каже, че са съвсем изначало основите на системата. Системата РВ, както ти я нарече, или ПБ, какъвто беше първоначалният замък, идва от протеин баланс, на латиница са инициалите, но РВ е пряко свързано и с моите инициали, Радул Венков. Така че пасна идеално за име на системата, когато започнах да мисля върху книгата и как да наименувам системата. Преди това просто си беше нашата система за хранене. Ние почнахме да събираме рецепти, които да изменяме. Рецепти, които ни харесват, българска кухня, италианска кухня. Да експериментирате, да експериментираме, да ги обогатяваме, защото системата, така да кажем, тя лежи върху балансирано хранене. Отнася се до балансирано хранене, в което... Получаваш всичко, няма лишения, хапваш си и сладичко, и соленичко, това, което аз на първо четене видях в книгата. Точно така, хапваш сладко, солено, получаваш всички необходими микро- и макронутриенти, които са необходими на организма, за да функционира. Пълноценно хранене. Да. Нека да обясним, микронутриентите това са всички витамини и минерали, а макронутриентите това са 3 набора основни хранителни елемента, които трябва да присъстват във всяко хранене: мазнини, въглехидрати и белтъчини. Така че системата е основана на принципа на балансирано хранене и всяка една рецепта ние сме балансирали. Защото ние сме родители на 2 деца, не можем да ги лишаваме пак тях от едно пълноценно хранене, което искаме в същото време и да е здравословно. И ние изготвихме система така, че те да получават всичко, без да се налага да се лишават и в същото време да нямат здравословни проблеми. Добре, Радул, ако трябва системата да опишеш с 2 изречения, как би звучало? За хора, които не са чували за подхода, които не притежават книгата. Системата е нов начин да хапваме любимите си храни по-здравословно, така да го наречем. И тук е времето, аз искам да направя една отметка, че здравословно и диетично хранене са 2 различни неща, които ние сме комбинирали в нашите рецепти, сме ги подредили по правилен начин. Защото човек може да се храни здравословно,
но въпреки това да не е диетично и да продължава да качва килограми или да задържа тегло. Той ще бъде физически здрав или ще се лиши от част от здравословните проблеми, които преди това е имал, но това не означава, че той ще сваля килограми. И може да се храни диетично, но в същото време много сериозно да навреди на здравето си. Защото повечето диети са създадени с определена цел, не за сваляне на килограми, а за лекуване на определени здравословни състояния или са направени с цел професионален спорт. Добре, но ако говорим за специално тази система, с какво подобри твоето здраве, да кажем, какви са ползите, които другите биха имали от нея? Тук трябва да се върна малко по-назад. Във времето, когато ние живеехме по здравословен начин, аз бях станал кофеиново зависим. Кофеиново зависим, това означава, че аз пиех по 10 кафета на ден, някой пъти повече. Сериозна бройка. Храних се веднъж или 2 пъти на ден и съответно спях в стресова ситуация. Тоест не получавам необходимото количество храна, за да набавя тази енергия. Не спя достатъчно, за да набавя тази енергия и се опитам да балансирам с кафето. Защото ми е необходима енергия и се опитвам аз да пия повече кафета, за да ме държат в кондиция. Но какво се случва? Пия едно кафе, кафето ме ободрява, след 40 минути кофеина вече няма този ефект и почва да спада. Имам нужда от второ. Трето, четвърто и така. Благодарение на нездравословния начин на живот, лошата храна, лошия сън и кафето, което прекалявах с него, аз получих едно възпаление на дебелото черво, което се казва дивертикулоза. Или по-точно едни образования, които са дивертикули, това се получават като, така да го обясним по-просто, балончета в стената на дебелото черво, вътре се задържа храна и тази храна инфектира дебелото черво. Получава се инфекция и аз попаднах в болница по тази причина. Започна да ме боли корема, нямах причина нямах обяснение каква е причината. Това е твоята аларма, твоето събуждане, че... Това е едната от алармите. Попаднах в болница, изкарах лечение, там ми казаха, че трябва да спра кафето, да почна да се храня по-здравословно и така. Отначало започнах, но съответно бързо почнах да игнорирам това нещо. Като почнах да се чувствам по-добре, се казаха, вече съм окей. Много бързо и забравя, да. Втората аларма, която беше, е, че имах стомашни проблеми. Тоест, постоянно имах киселини, не спях добре заради вечерно преяждане. Човек дори да е здрав, защото всички други показатели ми бяха в норми, кръвни изследвания и така нататък. Човек дори да е здрав, той може да се чувства болен. Само заради неправилния начин на живот и неправилното хранене. И това беше следващия момент, в който той беше малко преди да се случат тези неща с съпругата ми, напълняването. И така, след работата ни с треньора и след започването на системата, създаването на системата, ние почнахме да работим сами вече. Но аз до толкова се запалих в това здравословно хранене, че започнах да помагам на хора, които виждаха резултатите в нас. Ние влязахме във форма много бързо. Ние влязахме във форма за 6 месеца. И започнах да предаваш опита нататък. Точно така. Започнах да предавам опита нататък, но това нещо първо започна да отнема от времето ми доста, а пък насреща не получавах нищо. И реших, за да мога да съм сигурен все пак в това, което знам и това, което съм изпитал върху себе си и да съм сигурен, че мога да помогна на хората, да изкарам курсове, които допълнително да ме ограмотят и да ми дадат допълнителни знания. Към какви курсове се ориентира? Курсовете ние попаднахме аз вярвам, че всеки има един предназначен път, по който трябва да мини и нещата му се случват, когато трябва.
Тоест, аз съм когато са твоите слепота. Да, християнин съм, вярвам в Бог, но все пак вярвам в свободната воля. Тоест, ние имаме пътени много често стига до кръстопътени и трябва да вземем някакво решение. И точно в определения момент ние попаднахме в една мултилевел маркетинг компания, която се занимава с продукти за здравословно хранене. Всички курсове, които изкарахме, бяха към тази компания, но бих казал, че тези курсове въобще не бяха за подценяване, защото получихме много добри международни обучения, които от лекари и от химици и физици, които може би тук на национално ниво много трудно щяхме да достигнем до тях и то на някаква цена, която беше смешна, така да се изразя. В крайна сметка това е направило и друго, разпалило е огъня. Още повече, да, още повече. И започнах да работя с хора в онлайн сесии, да им помагам с изготвянето на хранителни режими, как тези хора да се хранят по-добре спрямо тяхното физическо и здравословно състояние. Но това нещо доведе до нещо друго. Следващата стъпка. Аз създавах тези програми, учех хората как да се хранят, но моето време започна да се запълва. Все пак това не ми беше основната дейност, това не ми беше основният доход. И в един миг друго е започнало да страда. Липсата на време. Точно за така. Себе си, за семейство. Точно така. Аз ходих на работа по 8 часа, някой път 10, зависи. И във всяко едно свободно време аз обръщах внимание на хората, с които работя, а семейството, станах един присъстващ човек в семейството, който няма комуникация. Присъстваш, но създаваш и помагаш на много хора. Да, но когато си баща на 2 деца, имаш съпруга, която те чака да се върнеш от работа вкъщи, иска да обърнеш внимание, децата чакат да им помогнеш, да си поиграеш с тях нещо, а ти не можеш да отделиш това внимание, защото вече имаш ангажименти. Аз прибирам, работя от 8 до 6, прибирам се в 6:30-7 вкъщи, ти първо имам 2-3 часа, 4, 5 сесия с хора и не остава време за семейството. Това нещо във времето започна доста да нараства и аз реших, че трябва да спра другата си работа, за да мога да балансирам между семейството и хората, с които работя. Напуснах работа. Тогава и ми се предложи и друга бизнес възможност, която в момента паралелно с това работя, но тя не е свързана с храненето. И, както и да е, продължихме с работата с хората, но графика продължи да се запълва. Графика продължи да се запълва. И това като че ли отвори една друга нужда и може би тук вече клоним към пътя за създаване на книгата. Аз съм много всеотдаен човек. Тоест, искам, когато работя с някой и мога да му помогна, искам да му дам всичко. Тоест, искам да му помогна от първата стъпка до последната, докато стигне той до неговия резултат. Аз изграждам, вървя пътя с него и изграждам неговия резултат, все едно изграждам своя резултат. И сякаш това веднага ме прави препратка към книгата. Когато аз се разгледах, ми направи впечатление, че съдържа списъци на продукти, обяснения, всичко ти е в грамажи, всичко е и с снимков материал. Това е много труд, много усилия, много добре е систематизирано, подредено. Книгата е способна да превърне дори един не кулинар в бъдещ такъв. И пример за това сама аз и мога да ти кажа една такава лична вметка. Мъжът ми беше искрено щастлив, когато докарах книгата вкъщи. Започна да си харесва по картинка всякакви неща, започнахме да правим планове и съвсем скоро ние също ще сме по системата РВ или ПБ. Поздравления за начина, по който е систематизирана. Благодаря. Но идеята за книгата се роди, освен че графика ми се запълваше, идеята за книгата се роди, когато аз преди 7 месеца получих една контузия, битов инцидент, скъсах сухожилие на бицепса на тази ръка, оперираха ме и доктора ми беше забранил всякаква физическа активност. Тоест,
Можех да движа ръката, нищо повече. Едно определено време трябваше да лежа, ръката ми да е в позиция на тялото. И аз тогава, съответно, когато това нещо ме удари, аз вече бях и непълноценен да помагам да работя с хората, с които работех. Той ударил тялото ти, но всъщност съзнанието е продължило да работи. Точно така. И исках вече да направя нещо, с което да почна да помагам на хората, дори мен да ме няма физически онлайн в сесията, хората да могат да работят, да имат досег, до тази система. И почнах да мисля какви са вариантите. Почнах тогава много да разглеждам какво се предлага на пазара, под каква форма и как се случва това нещо. Мислех дали да направя карти с рецепти. Картите с рецептите обаче, те са много добри като идея, но помагат за човек, който живее сам. Тоест, или най-много двама, които нямат толкова ангажименти, теглят си някакви карти, отиват, пазаруват си по тези карти за днеска, за утре, пазаруват ден за ден, четат, готвят, окей, всичко е добре. Така да разбирам ли, че книгата е ориентирана за цяло семейство? За цяло семейство, и точно така. И количествата са за цяло семейство. Ще стигнем там, само искам да разкажа каква беше концепцията. След тези карти, след като разглеждах тези карти, почнах да гледам книги с рецепти и почнах да мисля какъв проблем аз мога да реша, освен здравословния проблем на тези семейства, на тези хора, които ще си купят книгата. И един от основните проблеми, които ние имахме, беше, че ние имаме сигурно 10-12 кулинарни книги. Отваряме кулинарните книги, избираме рецепти. Ние пазаруваме седмица за седмица. Да познае ли какъв е бил проблема там? Защото мисля, че всички имаме един и същ проблем. Когато избираме рецепти, дали от интернет, дали кулинарни книги, в един миг това с продуктите, какво да купя, кое от кой магазин, кое в какво количество. И веднага това беше нещо, което ме грабна в книгата, че всичко ти е изброено, подредено. Това е един силен нишан. Точно така. Направих книгата, разделих на минута 4 седмични, но тези минута са направени така. Имат рецепти, човек може да ги ползва дългосрочно. Но аз съм ги направил по този начин. Първо, за да улесня домакинствата с списъците за пазаруване, които имат всички необходими продукти за едната седмица, по които могат да се сготвят рецептите. Другото нещо, каква ми беше идеята, те, готвейки тези рецепти, да навлязат в принципа на системата. Защото системата, тя принципно е, както казах, изградена на балансирано хранене, но има 3 важни стъпки, които трябва да се следват и които трябва да бъдат неотлъчна част в ежедневието, дори и да нямаме възможност да се храним по рецептите на книгата, дори да отидем на ресторант за извън домашно хранене, да отидем на гости на рожден ден, каквото и да е. Ние ако следваме тези принципи, нещата ще бъдат добре за нас. Тоест, първата стъпка е правилна хидратация. И тя е, може би, толкова важна, колкото е важно храненето. Правилна хидратация, много хора, които се хранят правилно, пропускат този момент или си мислят, че пият достатъчно вода, но това въобще не е така. Какво значи всъщност правилна хидратация? Навсякъде се говори, пийте 2-3 литра вода, други ги мерят според ръст, тегло. Има формула, по която се изчислява правилната хидратация. Тя е между 30 и 50 мл вода на килограм телесна маса. Това се прави с цел първо, човек, когато започва хранителен режим, но не само, той обикновено е задържал много вода. Организма има нужда да се почувства хидратиран, за да изчисти излишната вода. Това е пропорцията, която е необходима, за да изчисти излишната вода. Втората цел на хидратацията на пиенето на вода е хипоталамуса. Хипоталамуса е част от мозъка, който отговаря за нервните сигнали към тялото, които казват на организма: изпитвам глад или изпитвам жажда. Тоест, когато човек е дехидратиран, много често получава грешен сигнал, че той е гладен. Той посяга към храна,
вместо да посяга към вода. Да си взема една бисквитка, а не да си налие една чаша вода. Точно така. Ако ние спазваме структурата на книгата и към книгата аз изпращам на всеки, който закупи книгата, хранителен дневник, в който съм му разбил по много лесен начин питеен график на вода. Ако ние пием достатъчно вода, автоматично ще се чувстваме по-сити и няма да изпитваме толкова, да имаме такива пикови спадове на самия инсулин и да се чувстваме толкова гладни. Следващата стъпка е протеина. Протеинът е един от трите макронутриенти, които казахме. Думата идва от гръцки, от протос, първичен, но това е протеин и белтъчини, едно и също нещо. Да кажем дали е написано някъде съдържание на протеин или белтъчини. Да, или белтъчини, това е едно и също нещо. Така че протеина отговаря за изграждането и запазването на мускулната маса, а когато сме в калориен дефицит, защото за да сваляме килограми, ние трябва да сме в калориен дефицит. Но като казвам калориен дефицит, нямам предвид 1500 калории. Зверски калориен дефицит, да, защото голяма грешка правят хората, които спазват много строги диети с много строг калориен дефицит. До какво води това? Това води до повече вреда на физическа вреда, отколкото полза. Да, ще свалим килограми, но ще се разболеем. И защо е така? Искам това да го обясня, защото това е нещо много важно, което хората не разбират. В нашия организъм ние имаме органи, които изразходват енергия. Калориите това са енергия. Тоест, черен дроб. Минималните калории, които му трябва да функционира, са 200 килокалории на ден. Бял дроб 200 килокалории на ден. Сърце 400 килокалории на ден. Бъбреци 400 килокалории на ден. Мозък около 250 килокалории на ден. И това е само за да функционират в нормален ритъм. Това говорим без да имаме тежка физическа активност, без да имаме стресови ситуации или за да са в нормален. За да са в нормалните. Това общо прави около 1400-1500 килокалории само за тези органи. Имаме стомах, имаме мускули, имаме кръвоносна система. Тоест, ще трябва да сме в такъв калориен дефицит, че хем да е полезен за нашия организъм, хем пък в същото време да може да ни изчиства килограмите. Тоест, изготвянето на една такава книга с едни такива рецепти не е просто селекция от някакви рецепти, а е една математика, която трябва доста добре да се изчисли. И протеина играе тази роля, че дава по-добър термогенен ефект на храната, подпомага да сме в правилен калориен дефицит и дава чувството за ситост, понеже по-бавно се разгражда от сехарносмила и дава чувство за ситост. Следващата стъпка е правилната подредба на чинията. Това е най-големия бонус, когато сме в извън домашно хранене. Тоест имаме една чиния, в нея задължително трябва да имаме мазнини, въглехидрати и белтъчини или протеини, както казахме. И ние трябва да ги разделим по правилен начин. Тук в книгата съм сложил една схема, в която освен визуално съм описал как човек съвсем чисто по ръката си може да се ориентира колко протеин трябва да има, който да е равен на една длан без пръстите, колко мазнини трябва да има, които са във формата на два палеца. Сякаш колко не само си дал ключа, но и си пуснал навигацията. Точно така. Системата представлява една навигация към този правилен, балансиран, здравословен начин на живота. И след това идват списъците за пазаруване, идват рецептите като бонус, за да може човек... Хранителният дневник, да, за да може човек да работи по правилен начин. И отделно аз винаги казвам, може да се постигнат резултати, могат да се постигнат резултати само с хранене, но нека да направим едно разделение. Резултатите, които ще постигнете само с хранене, без физическа активност, и резултатите, които ще постигнете с хранене и с някаква физическа активност,
са коренно различни. Тоест, вие с правилното хранене можете да изчистите организма си, можете да свалите килограми, можете да постигнете един добър баланс, но ако искате естетика в тялото, ако човек иска естетика, трябва да вкара физическа активност, защото много хора, които правят системи, карти, други модели на работа, промотират или рекламират тяхния модел, като показват една фитнес фигура. Едно фитнес тяло. И сякаш обещават някакви магични резултати. Дори да не са магични, те обещават: храни се по този начин, използвай този продукт и ти ще станеш като мен. Аз съм еталона за това, в който ти ще се превърнеш. Но това е заблуда. Според мен това е заблуда, защото колкото и добре да се храниш, ти нямаш ли изградена мускулатура, има едно понятие на чист български език skinny fat, или по-точно слабо дебел, което означава, че човека е слабо мазен, нали? Той е слаб, но в същото време има мазнини, които няма да се хареса. Затова винаги препоръчвам на всеки да вкара физическа активност според своите възможности. Тоест, движение в всеки един момент. Нека да ходи на разходки, нека малко, ако може, да ходи да спортува. Не е нужно да ходи в фитнес залата, защото пак има разлика между физическа тренировка в фитнес залата и спорт. Нали, едното е пасивна тренировка, спорта има състезателен характер, нали, има се разлика между двете, но нека да спортува по някакъв начин, да се разхожда, всяко нещо, което вкъщи да прави някакви упражнения, гимнастика билото. Движението е живот, да, енергия, помага за баланса, обмяна на енергията в тялото. Вдигане. Точно така. Значи да разбираме, че благодарение на книгата може да се научим не просто да се храним правилно, че вкусната храна всъщност може да бъде пълноценна, безопасна, точно, оздравяваща. В книгата има рецепти, които са подходящи, както казахме, за цялото семейство. Човек може да яде здравословно баница. Вътре има 3 вида баница. Човек може да яде здравословно спагети или паста. Човек може да яде здравословно пица. Има 2 вида пица. Човек може да се храни по особено здравословен начин, като си хапва мусака, роло стефани, крем карамел, торти. Отделно към тази книга съм направил друга книга с десерти, за да може здравословни десерти. Има ли желание, има и начин. И тук стигаме до един друг въпрос, който предполагам, че е на теб се върти в главата. Колко сложно е това здравословно хранене? Колко време отнема? Това е въпрос на приоритет. Като всяко нещо. Като всяко едно нещо. Тоест, човек може много лесно да се храня здравословно. Както обясних, аз работя на 2 места, съпругата ми работи, имаме 2 деца, ние сме 4-членно семейство, имаме 2 кучета, които те си искат своето внимание и своето време и ние се храним здравословно. Много лесно може да приоритизираш кое ти е по-важно. Дали твоето здраве или да загубиш време пред Netflix, YouTube, на дивана, гледайки телевизия. Въпрос на приоритети. Винаги между здравословното и вредното е въпрос на приоритети. Тоест, дали да пуша цигари, да пия алкохол и да се давам парите там, или да се храня по-здравословно, да спортувам и да се давам парите там. Дали да отделям време на едното или да отделям време на другото. Винаги е въпрос на приоритети. Когато човек направи правилните приоритети и изгради своят план, плана е нещото, което е водещото. Плана е структурата. Сякаш обаче между едното и другото всъщност точно една крачка, между здравословното и нездравословно. Само че тая крачка ти избираш посоката към едното. Много добре мога да го кажа от личен опит, защото аз съм водил много сериозен нездравословен начин на живота. 2 кутии цигари на ден. Алкохол, безсънни нощи, купони, дискотеки. Живот, който за един млад човек е вау. После сблъсъка с семейния живот, сблъсъка с отговорността, сблъсъка с новите неща, които поемаме. промяната на приоритетите и
2018 година аз спрях цигарите от раз. При положение, че пуших по една кутия цигари на ден. А не по 2 кутии цигари на ден, извинявам се, не по една. Да. Преди 2 години спрях да пия алкохол тотално. Това е лично мое решение, не е било свързано, защото в системата аз не забранявам на никой да пуши цигари или да пие алкохол. Добре, какъв алкохол позволява системата? По принцип, алкохола, много хора се подвеждат по това, че да речем водката няма калории. И аз това съм чувала, че водката всъщност няма калории. Водката няма калории. По-лошото нещо, което причинява алкохола, а не самите калории, е това, че влияе на метаболизма и забавя метаболитните процеси в организма. И тук искам да уточним едно нещо. Какво значи метаболизъм? Това спирам се не случайно на тези точки, понеже хората, с които работя, с които съм работил и с които продължавам да работя, винаги са си мислили, има ли са грешна представа за нещата. Мислили са, че щом ходят редовно до тоалетната, аз не ходят 3 пъти до тоалетната, 2 пъти, 5 пъти, значи моят метаболизъм работи перфектно. И ти се включваш като че ли да разбиеш митовете. Точно така. Защото метаболизма няма нищо общо с ходенето до тоалетната. Метаболизма е функцията на организма да превръща храната в енергия. Тоест, колкото повече алкохол ти приемаш, забавя се тази функция на организма да превръща храната в енергия и тя се задържа все повече в първоначалната форма, отделя повече мазнини вреди на организма. И алкохол, да, ако пиеш примерно по 1 чаша вино вечер, не е проблем. Ако излезете веднъж 2 пъти в месеца с компания, пиете алкохол, окей, всички сме хора, всички можем да си изберем това нещо. Това няма да ти навреди. Книгата не е способ за спортна подготовка. Не е написана за спортисти, които искат да са в идеална физическа форма с под 10% подкожни мазнини и така нататък, което можеш да отидеш на рожден ден, да ядеш торта. Окей, това нещо. В смисъл, ако 80% във времето се храниш здравословно, спазваш принципите и 20% ти вкарваш някаква, било то вредна храна, било то да наречем вредна храна, junk food, нали, или алкохол, или някакви други вид напитки. Сякаш книгата не орязва, просто създава възможности. Точно така. Точно така. Книгата дава и друг поглед над нещата, че всяко едно нещо може да бъде приготвено по полезен начин. Всяко едно нещо може да бъде вкусно и полезно. Добре, как нашите зрители, въобще хората, които ни следват, могат да стигнат до книгата? Единият вариант е да ме последват в социалните мрежи. Вътре съм пуснал линк. Да, друго, може да пуснеш линк след края на видеото, в който те могат да намерят книгата. Книгата се продава в онлайн пространството, така съм преценил, че по-добре могат да стигнат до повече хора в онлайн пространството и да видят какво представлява, да посетят уебсайта, да разгледат неща, които има в книгата, структура. Така могат, последвайки ме пък и моята страница, могат да видят там допълнително как се приготвят рецепти. Съвсем скоро ще има видеа за това физически как се приготвят рецепти, които не са 10 часа готвени в кухнята. Има рецепти, които самото им приготвяне отнема по 10-15 минути, като изключим печенето или там термичния процес. Не е нещо, което... Само докато слушам, книгата ти ме кара да сложа готварската престилка. Много се радвам за това. Добре, благодарим ти за днешното гостуване. И аз благодаря. И имаме да хапваме вкусно. Точно така. Искам да отправя едно последно послание към хората. Не отлагайте, не бавете вашето здравословно състояние, приоритизирайте го пред всичко друго. Дори да не е от естетична гледна точка, дори да не искате да станете фитнес модел, дори да не искате да изградите мускулна маса, здравето е много важно и ще стигнете до един момент, в който то ще е много ценно за вас. Така че грижете се сега за здравето, за да може след времето да ви се отблагодаря.
Като че ли правете нещата с любов към себе си. Точно така. Добре, благодарим ти.